За мен изненадата такава както и за вас, тъй като рисувайки под мелона нямах възможност да се изреча да видя цялата картинка. Така че много се радвам, че споделяме този момент на прозрение какво аджеба се е случило. Исках да отдам чест на всички наши предци, които с най-голямото търпение на света бот по бот са изграждали изображения, които са служили на всичкото отгоре и като амулет. Много бих искала тази стена за вашето село да е един амулет за благоденствие, за единение, за здрав род, здрава реколта. Супер много ме трогна и ме впечатли цялото съдействие на всички хора, които се включиха в това, тази стена в момента да е в този вид. И за да отдам чест на тези хора, направих една съпътстваща изложба, в която съм запечатала всички процеси, за да стигнем до този финален, до тази финална визия. Историческия музей в Видин, и където има една впечатляваща изложба с шевици от Видинско. Препоръчвам я на всички с много привлекателното име "Сътворена от жена", да се види и знае. Шевиците, които съм вклеила, по-голямата част от тях в буквите, съм взела именно от тази изложба. И това също, което най-много ме заинтригува, че това е бивша сцена, бивша, която се надявам да стане бъдеща. И съвсем символично съм сложила тези мотиви на танцуващи шевици с едно пожелание към вас: да започнете отново всяка неделя да виете тук хора. Аз ви благодаря.